Гърците още от древността имали страст към пътешествията и откриването на нови земи. В края на 19 и най-вече през 20 век към тази страст се прибавят икономически и политически причини, които карат стотици хиляди гърци да напуснат родината си и да изберат най-естествения за тях път – морето. Сега в началото на 21 век сме свидетели на друго явление. Много гърци, които живеят в чужбина, млади, с кариера, утвърдено име и бъдеще, решават да се върнат в Гърция. Какво ги връща обратно в родината? Какво очакват от нея? Как ги посреща тя? Биха ли взели повторно същото решение? Как си представят живота след 10 години? Отговор на тези въпроси потърси нашия екип. Пътят обратно през океана, с неговите рискове, разочарования и съмнения. Когато чуя американския химн, ставам на крака, хващам се за сърцето и настръхвам. Когато чуя гръцкия химн, се изправям, хващам се за сърцето и започвам да плача. Ние се раждаме с ДНК на ловни кучета. Ако системата не ни направи помияри, ставаме най-добрите ловни кучета. Можем да се доказваме и да се възползваме от възможностите. Първата година беше шок. Въпреки че съм от гръцки произход, никога не бях живял в Гърция. Беше шок по много причини. Трудно беше и в артистичния свят. В личен план, очевидно искам да живея тук, да създам семейство и да се чувствам европеец, а не просто грък. Всяко емигриране е един дълъг пазарлък със себе си. Те казват, че се чувстват гърци в Америка и американци в Гърция. Не е необходимо да бъдат търсени специално. Човек може да ги открие на всяка крачка в Атина. Наричат го принцът на бъргерите в родината на совлакито. Брайан Кери е човекът, който стои зад успеха на веригата за бързо хранене Simply Burger. Баща ми напуснал Гърция на 18 години. Бил е много добър ученик и цялата махала събрала пари и го изпратила в Чикаго, където имал чичо, за да учи. В един момент се върнал в Гърция. Тук се запознал с майка ми и пак заминал заедно с нея там. Ние с брат ми се родихме в Америка, в Калифорния. Винаги сме поддържали връзка с Гърция и дори като деца живяхме известно време тук. Брайан е инженер, работил в рафинерия на голяма многонационална компания. Събрал пари и решил да се върне в Гърция. За 6 месеца като начало. Брат му също бил в Атина и имал стабилна работа в клон на голяма американска банка. Много гърци, като отидат в Америка, отварят ресторанти, защото това е работа, която могат да вършат. Започват да мият чинии и завършват като собственици на ресторант. Ресторантът всъщност беше идея на брат ми. Нямахме никакъв опит, нито личен, нито семейен. Тогава доставката на готова храна по къщите беше бизнес, който току-що си пробиваше път в Гърция и нямаше голямо разнообразие. По къщите се доставяха пици и совлакита, а у хората имаше желание за по-разнообразни поръчки. Така решихме да предложим на клиентите едно по-качествено меню с ръчно приготвена храна от пресни, а не замразени продукти, каквито се използват в заведенията за бързо хранене.
За 10 години Simply Burgers отваря 10 ресторанти в Атина. Бързото, но и сигурно и стабилно развитие на веригата за хранене носи на Брайан Ярис Кери наградата за млади предприемачи на годината за 2008. Ние работим на основата на два принципа, които ни различават от останалите. Един от тези принципи е този на колективната работа, а другият на голямото уважение към отделната личност. За нас отделна личност е както служителят във фирмата, на когото гледаме като на част от екипа, като на част от фирмата, така и клиентът, който за нас е конкретна личност с конкретни нужди. Когато говорим с клиент, говорим с него, сякаш той е единствения. И клиентът чувства това. Завръщането в Гърция обаче не винаги е лесно. Друга култура, друг менталитет, друг начин на живот. Мими Марсело има 8 клиники в Ню-Йорк. Отговорна е за травмите на актьорите от няколко театри в Бродуей, а също и на баскетболистите от отбора Ню-Йорк Никс. Заминава за Америка с баскетболна стипендия и започва следването си в Мичиган. Справя се блестящо. Голямата й любов е физиотерапията, която я отвежда в нов университет, този път в Ню-Йорк. В моята област, Ню-Йорк, дава много възможности. Достатъчно е да ви кажа, че когато за първи път започваш работа в болница, заплатата е много висока. Когато искаш да разшириш знанията си, те изпращат на семинари и независимо дали са там, където живееш или трябва да пътуваш, всичко ти е платено. След това ти се дава възможност да направиш дисертация на основа на работата, която вършиш, като отново всичките ти разходи са платени. И аз направих точно това. Защитих дисертация. Това, което аз видях в Америка, е, че когато си способен, прогресираш. Забелязват те, ценят те, правят всичко възможно, за да ти създадат такива условия на работа, че да те задържат. Успехът не закъснява. Мими Марсело не е просто един от най-известните физиотерапевти в Ню-Йорк. Нейното име е вписано и в годишника на най-влиятелните жени в Съединените щати. Тогава решава да се върне обратно в Гърция. Защо? Защото се омъжих за грък. Запознахме се тук, в Атина, докато правих изследването си. За известно време поддържахме връзка от разстояние, след което трябваше да взимам решение. Когато се върнах, се почувствах много изолирана, много самотна, като риба извън водите си. Отсъствах близо 15 години, през което време идвах много рядко. Когато се върнах, бях под силен стрес. Местих се оттам тук, подготвях сватбата си, търсех си жилище, живеех в квартал, който не познавах, бях се отчуждила от старите си приятели, нямах работа. Бях свикнала с съвсем различен начин на живот, на бърз ритъм, който тогава на онзи стадий на развитие и на онази възраст изразяваше напълно моята личност. И изведнъж се почувствах, сякаш не съществувам и нямам цел. Трябваше да започна от начало. Изплаших се. И тя наистина започва от начало. Макар и трудно, успехът отново я следва. Отваря собствена клиника, утвърждава името си наново. Не закъснява и признанието. Мими Марсело е назначена за директор на медицинското обслужване на 28-те летни Олимпийски игри в Атина през 2004 година. Тук моята професия почти не съществува и едвам започва да си пробива път. Физиотерапията тук е такава, каквато е била преди повече от 20 години в Америка. Това е една професия, зависима от лекарите, която по отношение на спортната медицина и възстановяването на спортисти почти изключително се практикува от мъже и която е силно подценявана. Мими Марсело признава, че ако върне времето назад, никога не би взела същото решение. Аз съм човек разделен на две. Обичам и хубавите, и лошите страни на Америка, както обичам и хубавите, и лошите страни на Гърция. Въпреки това, бих предпочела Америка с нейните хубави и лоши страни, защото там се чувствам по-добре като човек. А живота си след 10 години отново свързва с Америка. Вярвам, че все още ще живея в Гърция, но ще имам възможност да пътувам често до Америка, когато дъщеря ми реши да отида да учи там.
Гръцката емиграция е явление подробно изследвано от историци и социални антрополози. Една от тях е Йоана Лалиото, която твърди, че връщането на емигрантите обратно в родината им датира още от началото на 20 век. Факт е, че още от първата вълна на емиграция в началото на 20 век имаме и много активно движение обратно към родината, още в 10-те и 20-те години на 20 век. Много хора се връщат, за да заминат отново в Америка след няколко години, независимо дали са го планирали или не. Емигрирането е такъв психологически акт, който емигрантът планира, но до известна степен. Много от тях се връщат, за да уредят някакви имуществени, административни или съдебни случаи. Други идват по семейни причини – да се оженят, да оженят сестрите си, да вземат със себе си братята си. Що се отнася до втората вълна емиграция след края на Втората световна война, също имаме много, които се връщат обратно. Интересното в този феномен на връщане в родината е, че той обхваща всички слоеве на емигрантите. Както тези, които бързо успяват да се установят и да направят кариера, така и тези, които са се провалили. Тоест, човек се връща, защото не е успял, но и защото е успял и чувства сигурност, че може да финансира живота си в Гърция. Много хора се връщат след пенсионирането си. Има едно явление, което се наблюдава през последните 10 години на хора на възраст около 50-55 години, които прекарват 6 месеца в Гърция и останалите 6 в Америка. Това обикновено са хора с добро финансово състояние и с голямо семейство, за които е трудно да се върнат всички в Гърция и по този начин съчетават живота тук и там. През последните 15 години забелязваме и още една група от хора, които се връщат в Гърция, след като завършат следването си в Америка. Преди години всички, които завършваха университети в Съединените американски щати, оставаха там на работа. Сега една голяма част от тях се връщат в Гърция, поне за един значителен период от време. Гърция е страна с богата история на емиграцията, която съдържа много полезни за нас българите уроци. Един от тях е, че най-важното нещо, което държавата може да направи за гражданите си в чужбина, е да им помогне да не забравят езика и културата си, а оттам и родината си. Годишният бюджет за обучението по гръцки език в чужбина достига 900 милиона евро. Тоест, всяка година ние харчим почти 1 милиард евро за заплати на учители, за поддържане на училища и за снабдяване с учебни материали по гръцки език в цял свят. Имаме и още една много важна програма за гостуване в Гърция на деца на гърци от чужбина. Всяко лято 4500 деца от цял свят идват тук и прекарват 3 седмици в Гърция. През зимата също докарваме млади хора от 17 до 25 години, които също прекарват 3 седмици в Гърция, за да опознаят родината си. За някой от тях това е първото идване в Гърция. Други са идвали и преди. Те учат гръцки език и история, посещават музеи, виждат всекидневния живот тук, харесват им и много от тях се завръщат тук. Смятам, че тези програми са от голямо значение за гърците в чужбина и от голяма полза за гръцкото общество като цяло. Казват, че успехът в Америка не може да се сравни с успеха никъде другаде по света. Но понякога дори и той не е достатъчен. Марк Джипатерас е роден във Великобритания, но истински известен в Ню Йорк. Мозайките му могат да се видят в станциите на метрото, а костюмите му обличат големите имена на американския театър. До 28-та си година живее в Лондон. Там завършва Академия по изкуствата, едновременно работи и в корабния бизнес. След това се мести зад океана. Нямах никакви връзки, не познавах никого, не бях посещавал училище там, нямах приятели или роднини. Това направи началото ми по-трудно. Така или иначе беше трудно, защото през 80-те Ню Йорк беше много конкурентно място и когато не познаваш никого, е още по-трудно. В Ню Йорк много хора се занимават с изкуство.
Това е най-популярната професия там, така че имаше много хора в моята ситуация. Градът ме посрещна много гостоприемно. Повечето му граждани идват от различни щати и от различни държави, особено в сферата на театъра и изобразителните изкуства. За няколко месеца аз се чувствах приет и интегриран много повече, отколкото в Англия, където бях роден и живях толкова години. Поддържах връзки с няколко интересни художници от гръцки произход, по-възрастни от мен. Криса Андонакос, Такис. Хора, които бяха важни за мен и които бяха допринесли много за културния живот в Ню-Йорк. Но най-близките ми приятели не бяха гърци. Успехът идва, но не бързо. Марк Хаджипатера спечели конкурса за мозайките в нюйоркското метро 18 години след като заминава за Америка. Едно от качествата ми като художник е, че съм много упорит и не се отказвам лесно. Не е необичайно за един артист да се отчае и обезкуражи. Конкуренцията е огромна. Често биваш отхвърлян, но аз продължавах. И вярвам, че ако имаш нещо да кажеш и ако посветиш себе си на това да го кажеш, винаги ще се намерят хора да те чуят и да те оценят. Но животът в големия град става уморителен. Конкуренцията създава напрежение, а той изтощава. Така идва решението за промяна. Беше нещо, което със съпругата ми искахме да направим, без да сме се чувствали притиснати да го направим. Вярвахме, че за двамата ни сина, които по онова време бяха на 9 и на 7 години, ще е много добре да поживеят за известно време в Гърция. Да се докоснат до друга идентичност, освен тази на граждани на света, които живеят в такова космополитно място като Ню-Йорк. Искахме да са близо до бабите и дядовците си, да научат гръцки език добре. И разбира се, да се наслаждават на едно по-друго качество на живота. Темпото на живота тук е по-бавно. Все още обичам Ню-Йорк, той може да предложи много неща. Но бях живял там 20 години и като артист чувствах нужда за промяна. Съпругата ми се занимава с кино. Имаше същото усещане. Завръщането обаче се оказва трудно по много причини. Няма чувство за общност, щедрост и споделяне сред артистичния свят тук. Може би защото е малко място и паят е малък, а трябва да се раздели между много. Сблъсках се с неща, които бяха болезнени. Като, например, да спечелиш първо място на конкурс, а след това проектът да бъде даден на друг. Защото конкурсът е бил предрешен. Просто законът ги задължава да го проведат. Друг пример. Процентът за културни програми, който съществува в Ню-Йорк и който дава възможности на хората на изкуството. 1% от разходите за всички обществени строежи, ремонти и поддръжки отива за артистична намеса. Освен това тук артистичният свят е малко затворен и отхвърлящ нови членове. Това важи и за гръцкото кино. Аз съм достатъчно добре поставен, за да не се влияе от този факт, но той съществува. Младите художници не бива да се сблъскват със стена. Разбира се, артистичният свят навсякъде е много конкурентен. Може да бъде и много несправедлив. Не само в Гърция. Въпреки това, художникът не съжалява за решението си. Животът там ме умори. Например, замърсяването с шумове, непрекъснатите сирени. Алтернативата беше да се преместя някъде в провинцията. В Конектикът, например. Не мисля, че я предпочитам. Чувствам се свързан с Гърция. С всичките и добри, и лоши страни. Връзката с родината, която пазим в сърцето си, винаги ни кара да се върнем там, откъдето сме започнали. Намираме се в Гръцко-американския съюз, институция, която иска да наложи американските стандарти в гръцката образователна система. Нейн президент е доайенът на гръцките американци Крис Спиро. Той безспорно е една от най-колоритните фигури в атинския елит. Напуска Гърция на 13 години. Първата му работа е като ваксаджийче, за да стигне до председател на Конгреса в щата Ню Хемпшир. Оставих една крайно бедна Гърция с жалки хора,
които се бореха за оцеляването си и за спасението си след Втората световна война. Една Гърция, която започваше нов живот след една огромна катастрофа. Бях дете от село, което не беше видяло повече вода от тази, която побира една кофа, а трябваше да прекося океана. Оказах се пред сгради, които бяха 150 пъти по-високи от тези в Атина. Не говоря за моето село, където германците разрушиха всичко, а след тях го подпалиха италианците. Нямахме дом, само една току-що иззидана стая. Не знаех какво значи да се заситиш с храна. Бяха много трудни времена за Гърция. Отидох в Америка и видях една страна, която ти дава възможност да работиш, да прогресираш и да постигаш цели. Точно това се случва и с Крис Спиро, но началото е трудно. Навърших 14 години и ми разрешиха да работя почасово. Работех на 3 места за по няколко часа, за да свържа една цяла надница. Нямах търпение да навърша 16 години, за да мога да работя във фабриката и да помогна на семейството ми да събере парите, които трябваше да върнем. За да отидем в Америка, баща ми взе заеми, които след това изплатихме. Винаги съм бил неспокоен още от малко дете. Винаги съм се опитвал да бъда на първата линия, каквото и да става. Първата ми изборна длъжност беше като синдикалист във фабриката, в която започнах работа. Когато не ни уважаваха като работници, съм правил и стачки, но не за да навредя на работодателя, а за да помогна на работещия. Така започнах да се изкачвам по стълбицата на американското обществено и политическо ръководство. Крис Спиро е близък приятел с Бил Клинтън и участва в предизборния щаб на Хилари Клинтън. Познава добре американската политическа система и успява да се възползва от възможностите, които тя дава. Не бях обичаен политик за американците. Изглеждах различно и мислех различно. Бях един чужденец, който влезе в парламента на щата през 1971 година и успя да стане негов председател. Това е почтена система в по-голямата си част. Има изключение, но системата дава възможност на един участник да контролира другия, а и на двамата заедно да работят в посоката, в която трябва. Дал съм много за развитието на тази политическа система и като председател на демократите в Ню Хемпшир, и като председател на депутатите демократи, и като председател на парламента, и като кандидат за губернатор. Винаги съм вярвал, че един политик и политическата воля са по-силни и от атомната бомба. Една атомна бомба може да унищожи колко? 200 хиляди, 300 хиляди, 500 хиляди души? Един политик може да унищожи целия свят. Крис Спиро се оттегля от Демократическата партия през 1994 година и се връща в Гърция. Но не за дълго. Балканите горят и той става част от екипа на американската администрация, който подготвя Дейтънското споразумение. След края на войната в Босна се захваща с образователната институция. Искам тукашните деца да имат достъп до американското висше образование, което според мен е най-доброто, защото е основано на принципите на древногръцката педагогическа школа. Не искам децата на възрастта, на която аз започнах работа, да се отказват от училище и да работят. Аз завърших университет възрастен. Не искам това да се случва и с днешните деца. Те трябва да учат езици, трябва да учат технологии, защото светът е много конкурентен и те трябва да са готови за него. Крис Спиро е още едно от многото превъплъщения на американската мечта. Ваксаджийче станало председател на парламент. Тази мечта се сбъдна без някога да съм мечтал. Може би да е този бяс на провинцията, който всички ние от Балканите имаме. Историята ни е доказала, че сме народи, които искаме да живеем, да оцеляваме, да прогресираме, не се плашим от работата, когато я имаме. Раждаме се с ДНК на ловни кучета. Ако системата не ни направи помияри, ставаме най-добрите ловни кучета. Можем да се доказваме и да се възползваме от възможностите.
Някога изборът на място, където да живеем, е било съдбовно решение. Днешният конкурентен, забързан, глобализиран, но интересен свят ни дава възможност да бъдем много по-мобилни в действията си. Технологиите ни позволяват да живеем от едната страна на океана, а да се трудим от другата. Да опитваме и да успяваме. Важното е да съхраним ДНК-то на ловните кучета.